Радвам се, Исус за това го прави, за това идва, да се появи, да се покаже, да се докаже, да предаде нещо, да покаже власт, да покаже притежание, да покаже, че аз съм Негова. Властен мъж Исус, хората си мислят, че е доброто момченце, което върви и говори за любов и светлина и как човек трябва да е добър, как да даваш на ближния си ризата, но не знаят всъщност какво представлява Исус. Той е много силен и много търпелив, защото е зодиен телец, като мен. Може да търпи безкрайно. Търпи, обаче когато канчето прилее, може да стане бомбаряката бря. И виждаме това в Библията. Показва достоен за виден мъжки характер и не остава да го тъпчат. Не им остава дължен. Така че това, което ви казва, ако те ударят по едната буза, си обърни другата, изобщо не означава това, което си мислите. И както виждаме в Библията, той изобщо не прави това, когато го ударят по едната буза. Никак не отвръща, не дава другата. Аз се устоява позицията и мнението. Какво означава да те ударят по едната буза и да дадеш другата? След като обичаш да в клиповете, нека да го извикаме тогава сега. Какво е, Яков? Не може сега ли? Защо? Защото има проблем ли? Какъв проблем? Много отпор дават Мария, имаме големи проблеми. Много отпор дават злите тъмни твари. Не е разположен, изобщо не го вика и днес. Не ти казах, не го викай. Добре. Ох, чакай, видях някаква жена. За какво се отворих очите, бе? Ох, не знам. Отпор дават злите. И знаете ли, що дават отпор? Заради такива лоши хора, които върват с злите. Защото лошият човек помага на злите демони, злите духове и на всичко останало. Помага за злото. Лошите хора. Бягайте и се пазете от тях, защото вършат грях. Те помагат на дяволите и демоните да се развива злото, да правят злото и са тяхте подчинени, остават демоните да влизат с тях, да ядат. И когато демоните влизат в тебе и взимат от твоята енергия, те стават силни. Ако демоните няма къде да влизат и какво да правят, няма да са толкова силни. Те черпат постоянно от толкова много хора по света. Черпат и са силни, защото хората с греховете си, с лошотията си ги привличат и те са при тях бомбаряката бря. И за това са силни, защото хората са с тях. Хората са с тях. Не знам какво да кажа. Хората не желаят дори да помогнат на Бог. Не желаят дори да помогнат на себе си. И това е лошо. Затова и Бог няма да помогне на тях. Затова ще има бомбаряката бря по света навсякъде. Глад, мизерия, войни, бедствия, пожари, огньове, води, бум, цунами, земетресения и много още такива. И някои от тях са именно следствие на борбата между доброто и злото. Добрите воините на Христос се бият с демоните някъде и почва да стресе земята. Или нещо друго, цунами да се вихри и така. Там, къде има най-много бедствия, там има най-много борба на демоните. Там са най-злите, да знаете. Хубав ден от мен!